имат 5 победи и едно равенство, което дойде срещу Арда, пък в последните 19 двубоя. Тук в Разград последните 19 шампионатни двубоя. Лудогорец е без загуба. Последната бе в края на миналата година с 3 на 5 от Пиринблага, достатъчно качествени. Красиан Колев, Мартин Ачков. Центрирана от Ачков към Мартин Петков. Малко по-силно от нужното. Все пак възможност за Мартин Петков, който игра с топката. Имаше там шпагат от Дей за непозволена игра срещу него. Не бяха до края съобразителни действията в тази. Още веднъж ситуацията от преди малко, в която беше замесен Петков. Ситуация, заради която струва ми се и сега беше спряна играта, за да може главният съдия Иванов. Много добре се вижда именно от това повторение, че контакт между Групер и Петков има. Вижда се и другото, което ви казах, че все пак левия крайен бранител на Лудогорец прибира крака си, установявайки, че Мартин Петков първи стига до топката и вече е играл с нея. Не съумя обаче Дени Групер да избегне контакта с като направи. А решението на Георги Иванов, след като той прегледа ситуацията на монитора край терена, е за да доведе рано в срещата. Всичко това обаче зависи от Асен Чандъров, който стреля достатъчно технично, достатъчно хладнокръвно изпълнение от капитана на Септември, за да може да залъже Серджио Пат, за да може и столичният тим да поведе още в 15-та минута. Солидно изпълнение от Асен Чандъров. И поне на този етап Септември с крачка пред Лудогорец, що се отнася до резултата. Спас Делев загуби от Мартин Ачков. Агресивна, в добрия смисъл на думата, работа от Мартин Ачков, който се устреми към наказателното поле и търси подаване към Мартин Петков, който завършва спасяване на Серджио Пат. Страхотна работа на контратака от дефензивния полузащитник на Лудогорец, игра с топката, така че втори корнер ще има за Септември, докато ние още веднъж виждаме шанса, който се откри пред Мартин Петков. Юро Пластун успя да докосне топката в момент, в който Мартин Ачков пусна подаването към Мартин Петков. Това до някъде я омекоти, затрудни. Минутата. Мощно изпълнение от Делев. Намеса имаше на Шейтанов, след което топката все пак попада във вратата на Септември, но е маркирана и засада. Още веднъж достатъчно коварното изпълнение от Делев. След това Жоржиньо с подаването към Матиас Тисера. По-скоро засадата беше нов. Още веднъж гледаме стоп кадъра, ни уверява, че Жоржиньо не беше в засада в момента на Беливия, имам предвид в моментите, в които тези по-тънки ситуации се разглеждат от ВАР. В крайна сметка потвърждение, след като ситуацията беше тук вече и графично потвърждение на това, че Делев пресече подаването към Арсов, но НАТО. Пас към Матиас Тисера. Достатъчно настоятелен Матиас Тисера в борбата за първата топка. След това завършващ изстрел, който премина покрай Шейтанов. Нямаше сигнал за нарушение от страна на Матиас Тисера. Минутата, в която Лудогорец възстановява равенството, е 39-та. Още веднъж Нонато с подаването към Матиас Тисера. Единоборството беше между него и Илия Миланов. Въпросът е тук дали Матиас Тисера извърши нарушение срещу Миланов. Доста по-солиден физически е Миланов. Тук обаче, ако няма контакт между него и Матиас Тисера, едва ли Илия Миланов ще падне на земята.
още една ситуация, която със сигурност вече от по време Димитър Чайтанов е на вратата. Затова само след малко, защото сега има възможност пред Жоржиньо, който получи от Монато и вече е в наказателното поле. Аслак фон Витри се изстрел по земя. Коварно изпълнение, с което Чайтанов се справи. След това Матиас Тисера пада в наказателното поле. А пък Георги Иванов посочва бялата точка. Георги Иванов показва и жълт картон. За Асен Георгиев е официалното предупреждение, който беше замесен в ситуацията. Гледам още веднъж коварно изпълнение, при което се стигна до намесата на Димитър Чайтанов. Топка по земята, с която беше затруднен Чайтанов. И след това единствената причина, поради която може да бъде тук маркирано нарушение на Асен Георгиев, действията с ръцете на централния защитник и задържането срещу Тисера. Наказателен удар. Срещу него е Димитър Чайтанов. Изпълнението на Вердон. Много близо Чайтанов до това да успее да избие топката. В крайна сметка не успя да го направи 23-годишния страж на Септември. А в 51-та минута Водогорец записва и второ попадение. Дело на Оливие Вердон. Още веднъж в действителност улови ъгъла Димитър Чайтанов близо до това да докосне топката. Недостатъчно обаче, за да го направи стража на Септември, а след като са сработвали те, за да стигне и до търсеното попадение. Делев пак към близката града, пак към Мануел Шол, който праща топката покрай Димитър Чайтанов. А в 62-та минута Водогорец записва и трето попадение. Нещо, за което ви споменах. Пас към близката града за Мануел Шоу от корнер. Не се получи от другия край на игрището. Получи се секунди по-късно и отново човека, който изпълни го вилодер, и човека, на чието име отива асистенцията, е Делев. Едно докосване от Мануел Шоу, което беше нужно, което беше достатъчно да внесе смут както в бранителите пред Димитър Чайтанов, така и да насочи топката към вратата на Димитър Чайтанов. Между ръцете на Чайтанов мина топката. Сигурно трудна ситуация, в която потърси реакция стража на Септември, но пък не беше